Аз малко се притеснявам, защото съм без моя бошка. Леко ми се е развързала левата обувка. Нема кой ми я върже. Ще взема падна, скъсам някой вратен менискус. И после... Какво си писал там, бе, тюфлек? Ние сърце Рачков и Зуек. Аз сърцето няма го дарявам за орган, бе. Значи още ви кажа, така се представям с късен някой менискус. И не ме вземат улокоместра. Значи аз още от малък искам да играем улокоместра. Мама Бошка ми каза, че не мога да се ръгнем веднага от най-големия отбор. Ама така с повече пространство от тренировките, неко ден си ме вземат и при тех. И ме записа така от друг голем футболен град Шлосер Перник. Плескайте, големи са, бе, плескайте! Значи казваме, тюфлеци, още първия сезон вкарах над 200 гола. У моята врата. И тренера реши, че не ставам за бранител и ме служи нападател. Значи казвам ви, още на следващия матч усетих, че това е моето место. Имахме много тежко гостуване на Байер. Лесичери. Извеждахме така това отбора, стадиона пълен така пръщи догоре до гозерката, ще са пръсно шевойте, 25 души минимум. Всички люпят семки, псуват се на майка, бият се. Има така атмосфера. Почти като финал на Шампионска лига. Мен като мадури морфина, като почнах пасове, финтове, тигели, кълбо напред, кълбо назад, циганско коло, виенско коло, свещ. По едно време тренер идва и вика, момчета, край на загравката, мача почва. Значи казвам ви, после цел мач не играх, защото се бех уморил. От тогава не загрявам. На следващия ден обаче, голмайстора на отбора Пешо Роналдото се контузи. И аз така трябваше резко влезем на негово място. Имахме много тежко гостуване на Гигант Беле. Значи казвам ви, много силен мач направих. 12 пъти падах за дуспа. Он е тюфлек съдията, обаче не ще я дадат дуспа и това си е. Аз отивам при тренера, викам, бе, тренер, той съдия е купен, не ще я дадат дуспа, бе. А тренера вика, Бекъм, престани е падаш от нашето наказателно поле. Падни поне веднъж от техното. Викам, що не каза по-раме, тюфлек, цапам гащите, бе. Значи, на края на сезона играхме гараж за влизане от Б група с Барселона. Чепинци. Значи, пак ви казвам, много силен мач ще правих. Матчът завърши 0-6 за тех. Ма мен да издаха за играч на матч. Що откара всичките 6 гола. Значи до сега 6 гола не бе вкарал един матч. Както виждате, богата футболна биология, може ми плескате, защото съм голем. Това може ли го е? Гледай, той е пета, пръсти, простата таз. Разбираш? Обаче, у личния живот имам големи проблеми. С она ушата змия Марчето. Голяма змия, бе. Значи от 8 марта съм у нелегалност. Защото трябваше да й купувам подарък. На моя Бошка Лесто й купих подарък. Един празен кашон. Да слага в нея туршият. Ма питам Марчето, Марче, какво искаш ти подарим за 8 марта? Тя вика, о, Жоре, идея си нямам. Викам, добре, давам ти още една година си помислиш. Гоем съм, бе. После ми вика, Жоре, трябва ми много кожена шуба. Викам, що, ма на старата какво е? Тя вика, ми молците изядаха. Викам, на молците им харесва, не теб не, така ли? После вика, Жоре, трябва ми купиш нов килим. Викам, това с килима е лукс, ма. Лети си на метлата, ма, бабо Яго. Иначе да ви кажа, Марчето от една страна е красива. Обаче от другата страна е лицето. Ой, иначе е много романтична. Стоим си тук един ден в морската градина и тя вика, Жоре, чуй колко много щурци пеят. Викам, това не са щурци, ма, това са мъжки ципове, ма. Много е тъпа, казвам. Мачето вика, моят дедо, всеки ден от живот се казва на моята баба, че е най-красивата жена на света. И аз викам, ми те тогава са немали кабелна телевизия. То отне да знае човека, че ме е по-красиви. Ти жен ли си, бе, тюфлек, жен ли си, бе? Не си?
няма да се ожениш. Кое, ти нямаш визия, бе. Кое е тело? Значи аз наскоро разбрах, брака е много трудна работа, ти кажа. Брака е трудна работа. Аз наскоро разбрах, че дори Айнщайн, най-умният човек на света, се е развел. Тогава, като отиш в гражданското, няма нужда да те питат, ще живееш ли с нея, докато смъртта ви раздели, а трябва да те питат, ти сметаш за по-умен от Айнщайн. Това трябва да те питат. И запомни едно от мен. Жената е като китайския вентилатор. Първо спира на духа, после спира на врътка, накрая само почи и харч ток. Тай харч ток. Това е много високо напрежение. Значи искам ви кажа първата година от брака. Чуваш ме, тюфлек? Остайте копчета. Първата година от брака. Мъжа говори, жената слуша. Втората година от брака. Жената говори, мъжа слуша. Третата година от брака. И двамата говорят, комшиите слушат. Поискате, бе, кое съм? Малко още и чекай малко. И аз затова си фанах любовница. Мис Сух Шпек смядо от 2011. Какво смеш, знаеш каква пичка, бе? И си лежим тук на една вила, тук леко тутополчане ли, тополче, какво беше тук близо, бе? Аз съм ходил, си лежим и гледам марчето ми звъни на телефона. Дига ми, тя вика, Жоре, къде си? Викам ми, на лов. Тя вика ми, кой пъшка? Викам ми, мечката. Тя вика ми, що пъшка? Викам ми, що те раних? Тя вика ми, що пъшка с женски глас? Викам, виж какво? Аз съм ловец, да не съм ветеринар. Ловец съм. Правихме жижи-биджи с девойката. Тя става и вика, Жоре, какви красиви дълги мигли имаш. Викам, защото като малък съм плакал много. А тая ми вика, ми да беше и пишкал повече. Обаче фанах, че и марчето, она шатна змия, че и тя леко ми изневерява. Един ден ви вика, Жоре, опрей бойлера. Викам, че ейба, аз не съм водопроводчик, ма. После вика, Жоре, опрей сифона. Викам, че ейба, аз не съм водопроводчик, ма. И си излезнах. Връщам се, гледам бойлера оправен, сифона и той, марчето де факто и тя. Викам, кой ги оправи, ма? Тя вика, ми водопроводчик. Вика ми, какво ти поиска? Ми каза, или му изпее една родопска песен, или да правим секс. И аз викам, ти коя песен му изпя? Тя вика, аз да не съм Валя Балканска, бе. Добре? Един ден се връщам така, гледам свещи, мести, жакузи, макузи, шампанско, лампанско. Викам, на марчето, кой дойде, ма? Тя вика ми, комшията. Викам, да ти налете, ма? Тя вика ми, малко. Викам, какво значи малко? Ми малко ме целуна. Викам, къде? Ми малко по носа. Викам, да. Ми малко по устата. Викам, да. Ми малко по брадичката. Викам, да. Ми малко по вратленцето. Викам, да. Ми малко по гърдичките. Викам, да. Ми малко по коленчето. Викам, да. Ми малко по коленете. Аз викам, не прескача и не прескача. Аз да не съм прост. Ма за всичко е виновна она овца тъщата. Има ли тъщи тук, бе? Две. Нали знаете она е поговорка? Всека тъща си знае гроба. Един ден, виж стахата как пляска. Много ли те тормози, моето момиче? Тя пие ли те? На моята тъща съм оставил само един съп. Ще отварям с нея пирата. Виж, поескате, гоем съм. Един ден идва тъща и аз викам, до кога ще останеш? Тя вика, докато не ви по-омръсна. И аз викам, остани поне за едно кафенце, ма. Значи ти хубаво се смееше, ма ти успял човек ли си? Що не си успял? Ще успееш. Сега ще ти кажа, бат ти Жоро Бека, ма какво успех на различни възрасти. На 5 години успех е като него да се будиш от сухо легло. На 17 години успех е да спиш с жена. На 25 години успех е да намериш добра жена. На 35 години успех е кариера и семейство. На 45 години успех е семейство и кариера. На 55 години успех е да намериш добра жена. На 75 години успех е да спиш с жена. И на 85 години успех е да се будиш от сухо легло. Кое искате, бе? Гоем съм. Чай да питам.
уважаваш ли? И аз ще питам нещо. Ти касал ли си едно време маргаритки? С обичаме, не ме обич. Ей, сега ще ти кажа, касал ли си? Не си касал. Що не си касал? Сега ще ти кажа как се развило това през вековете. 16 век, хората са взимали 16 век, са взимали маргаритка и са казвали: ще я видя, не ме да я видя. Ще я видя, не ме да я видя. 17 век. Ще ме погледне, не ме погледне. Ще ме погледне, не ме погледне. 18 век. Обичаме, не ме обича. Обичаме, не ме обича. 19 век. Ще ми пусне, не ми пусне. Ще ми пусне, не ми пусне. 20 век. Ще ми стане, не ми стане. Ще ми стане, не ми стане. И 21 век. Мъж ли съм, жена ли съм? Мъж ли съм, жена ли съм? Запомни ли ги? Много ми е малка. Сега, уважаеми туфлеци, за да ви покажа колко съм интелигентен, ще покажа оня късия смачканак Зойка, да ви покажа само колко съм интелигентен. Зойка, да ти поискат хората. Жоро Бека ме покани и кажи моето момче. Живо здраво. Как се казваш? Алекс! Една от адреналинките ли така се казваше, да нямате нещо? Кацаме! Шегувам се, бе. Значи сега, уважаеми туфлеци, искам да ви покажа, защото аз съм голем почитател на турските сериали. Дет съм те виждал по радиото някъде. Значи, Бека, много ли си интелигентен? много. Сега ще ви покажа колко съм интелигентен и какъв голем полиглот съм. Давай, питаме на турски как са някои думи. Турски знае, Бека ме изключително много. Давай. Сега ще ви го докажем. Аплодирайте го. Да, ясно. Сега концентрирали са. Кое? Концентрирали са. Давай. Как е на турски? Няма гледаш. Блондинка. Перхидролхенъм. Фризьорка. Берберкадън. Фризьорски салон. Фешен бардак. Шампанско. Бълбук буза. Мастика. Ханасон парцуца. Ети една салфетка. Пешкир хартия. Пешкир хартия. Презерватив. Мой. Лекичко. Добре бе, няма да го кажа. Презерватив. Добре. Уй, турба. Казах ти леко бе, Бекам. Знам и друго. Мушамака лъв. Знам и трето. Четка лъв. Не казай четвърто. Нямам. Питам. Шоколадови бомбони таралешки. Бутилки офтак. А шоколадови бомбони бяла вишна? Кьорки тюк череша. Психиатър. Акъл хикимин. Сватбен марш. Менделсон кючек. Поискате, гоем съм. Сервитьорка. Кое? Сервитьорка. Диванча прац коктейл хънъм. Палавница. Калпазан гювентия. Бюро. Тескере съндък. Тук сме на Варна. Чирс. Ушавско мрия. Гледай колко съм интелигентен. Как е дъвка за балончета? Парашут за къс. Как е захарен памук? Ту напрен шикер. Душевно разстройство. Акъл сюргюн. Клаустрофобия. Килер шубе. Женски пазар. Хънъм чарши. Бандата на наглите. Гьон сурат тайфа. Как е барбекю? Църпъртинике. Пита. Сега внимавай. Малко зоология. Тигър. Коско чабити, раекотак. Пантера. Каракотак сербес. Куче далматинец. Леке кожух фумияр. Поискате, гоем се. Добре, тебе много те дават по телевизора. Как е телевизор? Ти не скопсам дък, бе. Скумрил. Как е вестник? Хабер чаршаф. Как е Windows Vista? Vista джамлък. А Windows XP? XP черчиве. Как е антивирусна програма?
Бацил Душман Софтуер. Как е задна прашка? Чеверме кълъп. Видео бе? Да, бе. Как е миличуп? Дибидюш шалвар. Обувки на високи топчета. Шиш сърво. Така. Стриптиз. Дибидюс резил. О, Боже мой! Аман заман Jesus Christ. Как ще кажеш? Как си муцка? Мараба курвулар. Абе, не бе това, бе. Другото трябваше, бе. Добре, нищо не казай пак. Моля, не. Ще кажем друг. Не. Как е соколче мое? Тогава пишеме. Кое са? Как е Red Bull? Карамазе говедо. Как е рогоносец? Лупатар бълък. Ко се смежи? Как е БСП? Партията ли бе? Партията. Пенсионери Сурия. Как е партия Атака? Юруш Бабейт. Как е българи европейци? Зорлем Абдали. Добре, как е Яне Янев? Флашка Резил. Как е Цветан Цветанов? Веско Марино Главер. Добре, как е Симеон Дянков? Скрънца Диоптър Качил. И последно, как е Бойко Борисов? Асфалт Ефенди. Пайскайте, Лаварей, че след малко. Жорове, ма! Вас ще го извете за него. Понеже изключително много обичам Варна по няколко причини. Първо, по моя собствена. Второ, по това, че сте изключително готини хора във Варна. Затова специално за вас. Тук ще изпълня една много стара песен. За някой от тях въобще не е позната, защото тя е на повече от 15 години. Дами и господа, искам да кажа на всички вас. Ще ви правя да умиркате от любов. Хайде, който знае да пее. От любов да колабираш, само нека свърши мача. Петър САЩ ще ти избачка. Знам за главен, но не стига. Ходен мрачен и навъзне. Знам, че шефът ти намига. Ако можеш, не те скъсна. Ще те правя да умираш. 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 Ще си спомним нашите нощи и звездите и луната. Чакай само малко, още ще умираш в колата. Скоро морски вътре вказаха да бъгна и потуши италиански да ти купя, да подвръкнеш мафията. Даже влизам само ти да си доволна. Не ме плаши и панди за любовта е птица волна. Ще те правя да умираш. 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 Умираш. Как е готова? Може си трескате! Yeah, Raga, Sweet Dance. И няма много място на можете да чувате. Ще те правя
приятели, а сега изключително ми е приятно тук да поканя на сцената човека, който току-що си получи наградата от Балканския фестивал за илюзионисти. Човека, който е ученик не на кой да е, а именно на Астор. Вашите аплодисменти за Арсен! Аплодисменти за Арсен! I just want you for my own.
Everybody. Кажи на баща да вземи турбата. Вземи тут, дръж турбата. Why do you sing?